Представете си един чудесен летен ден. Разхождате се по плажа, слънцето така с топли лъчи върху вашата кожа усещате, един приятен бриз, всичко е идеално. Падате и умирате. Това е нещо от живота. Единственото сигурно нещо в живота е смъртта. Ние, хората, имаме неловка връзка с смъртта и това е нещо абсолютно нормално. Това е така, защото е извън нашия контрол. Това, което не можем да контролираме, би било съзнателно или несъзнателно, ни кара да се чувстваме нервни, плашени. Аз чета доста философия и един от моите любими автори е Сенека. Сенека има книга, която се казва On the Shortness of Life или в буквален превод на това колко кратък е живота. Там той ни казва как пилеем времето си. Пилеем времето си в страх от неизвестното. В същото време всички ние, независимо дали искаме нещо или нищо, имаме цели в живота. Някои от нас могат да искат да пътуват, други искат да имат собствен бизнес, трети могат да искат да имат 5 деца и кола допреди да са на 30 години. Проблема е, че ние си даваме толкова много време да постигнем нашите цели, че просто пилеем живота си. Моята мотивация да пътувам от 16 годишна и да успявам да постигам това, което искам, е мисленето за смъртта. Всеки ден, по няколко пъти. Ще ви кажа откъде идва моята връзка с смъртта. Наскоро един приятел ме попита дали съм била атакувана от акула или дали съм била в някакъв пряк контакт с смъртта. От акула не съм била атакувана до сега, но следващия месец съм на Карибите, така че не се знае нищо. Не съм добър пловец. Но моята връзка с смъртта идва много отдавна. Когато бях на 11 години, баща ми почина внезапно. Беше нещо трудно за осмисляне, защото в събота аз бях нормално дете с нормално семейство и нормално детство. В понеделник това вече не беше така. И трудната част беше за дете на 11 години да осъзнае, че аз също нямам 100 години пред себе си да постигам това, което искам и да си давам време, да правя нищо всеки ден в очакване на нещо да ми се случи. Тогава се мотивирах и реших всеки ден да работя върху това, което искам. Моята главна цел тогава, както и сега, беше да пътувам. Когато бях в гимназията, знаех, че има програми, които дават стипендии на български ученици да пътуват в чужбина и реших това е моя шанс. Когато бях на 16 години, кандидатствах в 4 програми. 3 ми казаха не, една ми каза да и ми даде пълна стипендия да уча в САЩ, което беше абсолютно това, което исках в момента. Заминах за САЩ, беше първи ми път на самолет на 16 години и учих там 1 година в гимназия. Гимназията беше едно изключително нетрадиционно място, беше разположена на територията на Ашрам, което е свещено място за медитация и диетата беше изцяло виган, което означава, че не можеше да се яде пържолка, не можеше риба, яйца, такива неща. Сега, аз колко съм спазвала това правило, това е друг въпрос. Но беше първия път в моя живот, когато отидох на дълго пътешествие и разбрах, че това, което искам да постигна, е възможно. След като завърших първата година в гимназията, трябваше да се върна тук и да си завърша в Правец. Но училището ми предложи да се върна за още 1 година, защото се интегрирах добре и говорех езика и аз приех. По стечение на обстоятелствата и огромна доза късмет, когато трябваше да завърша в Ню Хемпшир, се срещнах с представител на колеж от малката бращанова лига, който се казва Тринити, и ми предложиха почти пълна стипендия за още 4 години в Щатите. Така се озовах в Конектикът, в колеж, учейки философия, политика, изкарвайки двойки по математика, испански, както и да е. И беше колежа тогава, когато реших, че моята мечта всъщност може да се сбъдне и мога да пътувам. Продължих да мисля за смъртта. Продължих с моята мотивация. В колежа беше момента, когато се зароди моята идея за стратегия. Как ще пътувам по света, като идвам от семейство с един родител от Ботевград, нямам в колежа кариера, която да ми плаща луди пари, как мога да пътувам? Тогава се зароди идеята за калкулирания риск.
Какво е калкулирания риск? Колко от вас днес тази сутрин пресякоха улицата? Покажете ми ръце. Има, окей, повечето от вас. Значи това е един идеален пример на калкулирания риск. Ние сме тук, искаме да стигнем тук през улицата и трябва да минем през колите. Сега, софийските шофьори, аз кола не карам, защото ме е страх, но все пак това си е риск. Да пресечеш улицата означава да изложиш живота си на риск. Това е риска. Калкулираната част е да се огледаш наляво и надясно, да вложиш капка разум в това нещо. Моята идея за калкулиран риск за първи път проявих в колежа, когато исках да замина за Барселона за едно лято да уча. Не може да си позволя да уча, защото нямах работа, където да изкарвам пари. И вместо това прекарах няколко седмици вечер, то всъщност беше 4 сутринта мое време, да говоря с различни хотели в Барселона. Питам ги, искаш ли стажант? Някои казаха не, един хотел каза, окей, ела за лятото, работиш 7-8 часа на ден, даваме ти да живееш в хотела, имаш храна и ето ти джобни, прави каквото искаш оттам натам. Това беше първият момент, когато успях да замина с тази стратегия за калкулирания риск в Европа и реших, че това действа. И наистина действаше. След като завърших колежа в Тринити, не може да си намеря работа в Щатите, защото, не знам, може би някои от вас знаят, но ако си ученик в Щатите е много трудно да си намериш работа след завършване. Отказаха ми от много места и успях да намеря едно нещо, което беше неортодоксната работа за продавач от врата на врата. Бях в щата Масачусетс и ходих от врата на врата, тропах Hello, would you like Verizon? Продавах телефонни услуги. Това продължи няколко месеца, едно лято и след това успях да си намеря стабилна работа в банка, което беше нещо. Обадих се на баба, бабо работя в банка, браво, престижно. Окей, само дето имаше един проблем. В банката аз работех на гише, което аз му казвах аквариума, защото беше един огромен прозорец, такъв пластмасов, нали, да не минават куршуми оттам, не че някога се опитаха да ни оберат. И трябваше да се появя в 8 сутринта, да се изпълнявам всичко, като ми се ходеше до тоалетна, да питам шефа ми мога ли да отида до тоалетна и кога, и ако не, да спра да пия вода и да изчакам. И в този момент се почувствах странно. Бях забравила моята идея за мисленето за смъртта. Вече целите ми виждах като че ли са много по-далече от мен и не бях целеустремена, нещо липсваше. Изпаднах в депресия и си казах, окей, нещо трябва да се направи. И беше времето за един голям калкулиран риск. Напуснах си работата в банката, в сърцето на Бостън и заминах за Бали, Индонезия, с еднопосочен билет. Това съм аз в Бали, може би 5 часа сутринта, долу в Улуато. В Бали прекарах 3 седмици, обикаляйки с мотоциклет, да правя снимки, да пиша. Тогава бях по хоби фотограф, писател, журналист, сега съм по професия тези неща. След това заминах за Тайланд и накрая се озовах в Барселона. Мисълта, която ми помага да пътувам, е именно мисълта за смъртта. Може да изглежда като нещо тъмно. Никой не иска да си мисли за момента, когато ще спре да съществува. Никой не знае какво съществува след смъртта. Сега, sci-fi и фентази филмите си имат техни идеи какво е след това, но никой не знае. Моята идея е, че вместо да се страхуваме от това нещо, трябва изцяло да се впусне в него. Според BBC Travel, монасите в Бутан поне 4 пъти на ден, ако не и 5, мислят за смъртта, за да могат да оценяват всеки момент. След като имаме тази идеология и я прилагаме, трябва да поемаме рискове. Не може да постигнем нищо без да поемем риск. Калкулирания риск е идеалната доза на разум и на риск. Това ми е помогнало през последните 8 години да пътувам. В момента живея в Барселона, където е 25 градуса. Слизането ми от самолета онази вечер не беше лесно. И през последните 4 месеца съм била в Гранада, Англия, Малта. Сега съм тук. Следващия месец отивам в Доминиканската република. Как постигам това нещо? Като фотограф и журналист, не знам тук как е обаче, ако си фриланс, не се изкарва милион пари. Затова трябва да проявя доза стратегия и калкулирани рискове. Успявам да замина следващия месец за Доминиканската република, като участвам в програма, където обменяш труд срещу престой.
Отивам там, на Карибите, на полуостров Самана, да се занимавам с маркетинг, с фотография и с писане и ще живея в курорт, който е изграден от къщи на дърво и е в екоселище, където ще има конеяздене и разни други неща, в които не ме бива абсолютно в момента. Но това е моята идея. Ние можем. Има много млади хора, които искат да започнат да пътуват по света. Изглежда като една огромна непосилна идея. Не е така. Аз го правя от 16 и искам да ви кажа, че това е абсолютно възможно. Ще ви покажа някои снимки. Това е Бали, Индонезия. Бали, Индонезия има много красиви места по света. Това е Барселона. И това е снимка от точно една година преди сега, с една много талантлива българска актриса Габи Костадинова. Се озовахме във филм. На нея си е професия, аз се озовах във филма. И тогава установих нещо за нас, българите. Ние, българите, сме много способни хора. Ние сме едни от най-свестните хора, които човек може да срещне в света, но имаме ниско самочувствие. Много сме скромни. Габи е един такъв пример на човек, който работи изключително здраво, но е скромна. Искам да ви кажа, че това, което искате да постигнете, е възможно с разумната доза мотивация и поемане на риск. Няма значение откъде идваме, няма значение какво е нашето семейство, колко изкарваме в момента, за да постигнем това, което искаме. Искам да ви кажа, че ние всички можем. Пътуването може да е реалност, това да имаме собствен бизнес може да е реалност. Мислете за смъртта, това ще ви помогне да оценявате всички моменти и поемайте рискове. Мерси.